Винаги съм искал да посетя Зографския манастир в Светата Тонска обител. Въртележката на ежедневието ме подхващаше, отлагах за по-нататък, след това отново се запалвах, отново отлагах и така това продължи дълго. Предизвикателството то дойде само, дойде бързо и категорично. Взетото от нея решение също беше категорично. Заминавам. Какво ме провокира? Християнин съм. Не съм праведен, но поне се старая да живея с постулатите на християнската добродетел. Сигурно не успявам. Тогава се оглеждам и поглеждам към духовните ни водачи, свещениците. Нали те са проводника между нас, християните, и вярата ни в Христа? Нали те трябва да ни водят във време на безверие, да ни показват праведния път? Само да изповядат и да назидават грешките ни е лесно и малко лицемерно. Изглежда 10 Божи заповеди не се отнасят за тях, или поне за много от тях. Да, много ми дойде натрупаното недоверие към духовенството. Единствената ми надежда остана да открие истинското смирение и благочестие в Зографския манастир. Споделих с приятел за намерението си. Той с втори, трети и така на случайен принцип се събрахме 4. Не се познавахме. Видяхме се в навечерието на отпътуването. Бяхме вече получили потвърждение, че са ни издадени визи. Много въпроси ни вълнуваха, но никой не знаеше отговора им. Това не ни разколеба и на път. Но съдбата поднася и приятни изненади. Веднага между нас се създаде особената спойка на доверие и на общи духовни интереси. Чувството за хумор изобилстваше. Екип събран сякаш по поръчка: Стойчо, Петко, Николай и моя милост Васил. С тези хора бих тръгнал отново навсякъде. Стойчо се оказа перфектния водач. Познаваше пътищата в Гърция, така както аз познавах улиците на Пловдив. След един нощен преход, рано сутринта пристигнахме в Уранополи, малко курортно селище в източния река Петон на полуостров Халкидики в северна Гърция. Обиколихме го набързо и зачакахме да отвори бюрото, за да получим визите си или, както е записано на този документ, диамотия срещу 25 евро. Допреди малко само прибоя на вълните и крясъка на чайките нарушаваха утринната тишина. Сякаш изведнъж улиците се изпълниха с шум и глъч. Гръмогласни търговци настоятелно подканиха към кафенета и дюкянчета. Примамливо меню с български специалитети. Взехме само своята ободрителна доза кафе и се отправихме към пристанището, вече оживено с рибари и хора чакащи като нас ферибота. Смело се приближих и снимах, но сигурно и моята усмивка щеше така да замръзне, ако бях срещнал тази акула във водата. А тази галера, която мина близо до нашия ферибот, се нарича женска галера. Тя обикаля крайбрежната ивица на Етонския полуостров и от нея жените могат да видят крайбрежните манастири. Ако има настоятелна група поклоннички за някой от манастирите, при предварителна уговорка, лодка с монаси, носеща някои от чудодейните икони на манастира, приближава до галерата. От разстояние в морето отправят молитвите си към иконата, а монасите получават от поклонничките дарение за манастира. Вече сме на ферибота. Претърпяхме много щателна проверка на документа ни за достъп до Атон, диамотията, която ви показах преди малко. Беше трудно, докато разбера пъти за придобиването на тази диамотия. Рових из интернет, намерих координатите на бюро в Солун, до което кандидатстваш за разрешение да посетиш Зографската обител. Получих 2 отказа поради липса на места за датите, които посочвах. След дълги перипетии успях да се добера до директния факсов номер на манастира. За да спести лутането на желаещите да отидат, изписвам номера с кодовете за набиране. Достатъчно е да снимате личната си карта, лице, гръб и в свободен текст на български датите на пребиваване.
Изпратете факса, като не забравяйте да запишете и телефон за обратна връзка. А оттам много бързо ще ви телефонират да потвърдят и да запитат дали сте съгласни с условията. Да, има строги правила. Максималният престой е 4 дни, като през първия ден сте гост на манастира. Останалите дни на престоя не може да се платят, трябва да се изработят. Дали в кухнята, в градината или по почистването, работа колкото искаш, каквато ви посочат. В края на този материал пак ще покажа директните координати за желаящите да ги запишат. Манастирския кей. Всеки манастир има свое малко пристанище. Кракът ни стъпи на Атон. Атон. Произнасяйки тази дума, неволно ти си иска да направиш пауза, за да почувстваш поне за миг какво стои зад нея. Струва ти се, че това е затворено съндъче с скъпоценности и не на всеки е дадено да го познае. Само след като посетиш тази свята земя, започваш да се чувстваш и да осъзнаваш какво представлява тя. Разбира се, Атон не е приказка или райски кът. Това е място на всекидневен труд, духовен и физически. По време на целия ни преход до манастира виждахме мащабни строителни работи и, слава Богу! Още не си бяхме поели дъх и веднага поискахме да видим Паисиевата история. Не получихме отказ, но и потвърждение не получихме. Поискахме да получим и причастие. Като лицата много бързахме. Бяхме нетърпеливи и припряни. Нямахме представа, че ни очакват тежки дни. Тук имаше железни правила. На никой мирянин не се отказва да получи причастие, но изискванията са високи. Трябваше да живеем през тези дни с ритъма на монасите. Да ставаме в 3 сутринта, да присъстваме на цялата утринна служба от 4 часа за ранта до 9:30 и на вечерната служба от 5 до 7 часа, тя беше по-кратка. Свещеника, който водеше службите, поглеждаше постоянно дали сме си на местата. Ние бяхме там и винаги плътно един до друг. Ако някой задремеше, съседа му го сръчваше и така се държахме и издържахме. Признавам, че ако бях сам, нямаше да издържа. Натоварването беше голямо. Цяла нощ пътуване, до късна нощ килията, в която ни настаниха, коментирахме видяното, 2-3 часа сън и първо клепалото, а после и този камбанен звън. Оповестяваха, че е време за утренна служба. Килията ни беше малка, каквито са почти всички килии. Когато един ставаше, другите лежахме в креватите си. Нямаше место. Пристигнахме малко след като беше преминал храмовия празник Свети Георги. Манастирът е бил пълен с поклонници и се беше насъбрало много пране. Ето тази работа ни възложиха да изперем около 800 чаршафа. Запретнахме 4 ръкави и пералното помещение не стана дом за близо 2 дни. А ако след този материал жените ни поискат да правим това и в домовете си, съветвам ги да не опитват. Ще срещнат яростна съпротива. Искахме да видим и руския манастир Свети Пантелеймон. Той беше близо на 3 спирки с ферибота, но за това беше нужно разрешение от монаха, който наблюдаваше работата ни и редовното ни присъствие на службите. А нали искахме да получим и причастие. Отделно като рефрен повтаряхме, че искаме да видим Паисиевата история. Искахме много неща за кратко време. Постоянно ни припращаха да търсим библиотекари отец Пимен. Всички току-що го бяха видели, само за нас беше невидим като фантом. Ето ни на път за руския манастир. Имахме много малко време да го разгледаме, около час и половина. Трябваше обязателно да хванем ферибота на връщане, за да не пропуснем вечерната служба. Изпуснахме ли го, ни очакваше около 8 часа вечерен преход. Манастир голям, чист, подреден, лъскав, уж всичко наред, но не ме напусна усещането за потиснатост, за някакво имперско величие и надменност.